Добър вечер. Във вторник, 8 януари, започва централната емисия новини. Аз съм Петя Петкова. Вижте по-важните теми от деня накратко. Овцевъди искат премахване на забраните заради чумата по дребните преживни в Странджа. Продължава пререгистрацията на земеделските стопани. Софийската стокова борса стартира онлайн платформа през февруари. Овцевъди от Странджа настояват за отпадане на забраните, наложени заради чумата по дребните преживни животни. Това се очаква да се случи в средата на този месец в областите Ямбол, Бургас и Хасково. Между 15 и 20 януари в Брюксел ще се проведе заседание, от което Европейската комисия ще излезе със становище за болестта. В момента стопаните от районите с карантина не могат да превозват живи животни извън техните граници, припомниха от Националната овцевъдна и козевъдна асоциация. Уж беше позволено търговията между стопаните в самите области, но и това не е никак лесно, защото за да се случи, трябваше животните, които биват търгувани, да минат през кръвни изследвания за евентуално наличие на този вирус. Животновъдите от трите области минават през изключително тежък период. С налагането на забраните става на практика невъзможна и реализацията на мляко. Хората не можеха да си продават млякото, защото мандрите отказваха да влизат в тези райони, което доведе до загуби от мляко. За тези загуби, ако си спомняте, ни бяха отпуснати специални деминимиси и за колегите от тези райони деминимиса беше 55 лева. Добре, той помогна, но той не може да компенсира изцяло всички загуби, които понесоха хората, защото пък, нека да си припомним, че деминими за загубите от месо не бе даден, въпреки че ние като асоциация, представляваща хората там, голяма част от колегите са наши членове, ние специално и нарочно писмо пуснахме, за да се помисли за компенсации за загубите от месо, които колегите търпят, защото те не можеха да си продават агнетата, които бяха в животновъдните им обекти. Те не можеха в есента да си продадат и брака от продукция, от животни, които всяка година в есента ние изчистваме стадата си от възрастните животни, от животните, които са преболедували. Този брак също не можа да бъде реализиран. Някои стопани, чието стада бяха унищожени, започват отново да гледат животни. Други обаче окончателно се отказват от животновъдството. Това е много трудна и така не лицеприятна дейност, не напразно. В цяла Европа хората, които се занимават с животновъдство и сектора е застаряващ. Младите все по-малко са заинтриговани да навлизат в този сектор. Не напразно и Европа ще и в новата селско-стопанска политика ще акцентира на младите, защото сме изключително застаряващ сектор. В момента тече агнилна кампания, а началото на годината поставя отново на дневен ред въпросите за реализацията на родното агнешко, цената на овчето и козето мляко. Продължава кампанията по пререгистрация на земеделските стопани. Тя стартира на 1 октомври миналата година и ще приключи на 10 юни. Фермерите трябва да представят актуална информация за дейността си чрез анкетна карта. Заверените документи в общинските служби земеделие може да се предоставят в областната дирекция земеделие. Въз основа на представената информация областната дирекция заверява регистрационната карта на земеделския стопанин за текущата стопанска година и издава справка за декларираната от него дейност. Нова платформа за онлайн търговия ще стартира Софийската стокова борса от февруари. Това съобщиха от звеното и направиха борсов обзор за 2018 година. Стана ясно още, че е приключил процесът по обединение на борсовия пазар у нас. Засилва се борсовата търговия, като през миналата година има 30% ръст на сделките. Поддържа се тенденцията все повече играчи да предпочитат борсовия пазар за реализиране на покупко-продажби, защото той е организиран, гарантиран и бързо ликвиден. Именно на това
обединяване на усилията на брокерите от цялата страна, на фирмите членки и в крайна сметка търговията, така както е редно да се върши навсякъде по света, да се концентрира в най-големия бързо ликвиден борсов пазар в страната. Новост у нас ще е платформата за уеб-базирано търговане. Платформата действително вече е налична, в тестова фаза е. Надяваме се до края на месеца да приключи успешно теста и от февруари, живот и здраве, да можем да представим всички нови услуги, които платформата позволява. Само да кажа, тя освен че управлява вътрешните бизнес процеси на борсата, също така дава възможност и за нашите брокери и техните клиенти дистанционно да наблюдават сесии, дистанционно да подават своите оферти за търговия. Целта на търговската платформа за онлайн търговия е да улесни, подобри и модернизира начинът за търговане с оглед развитието на електронните услуги. Платформата също така включва една много модерна визуализация на търговския процес на самата сесия. Тя може да бъде наблюдавана и на борсата, както от брокерите, така и от външни лица в нашето фоае за брокери, за зрители. Клиентите на брокерите, както ви казах, ще могат в реално време също да наблюдават сесията през нашия сайт. Чрез търговската онлайн платформа ще могат да се търгуват зърнени и маслодайни култури, хранителни стоки като олио, захар, брашно и други, също индустриални стоки, горива и енергоносители. Гласуването за Брекзит в долната камера на британския парламент е насрочено за 15 януари, съобщиха местните медии. Тогава депутатите трябва да решат дали да приемат плана на министър-председателя Тереза Мей за излизане от Европейския съюз. В последната си реч пред народните представители в неделя, Мей отново призова за одобрение на договореностите с Брюксел. В противен случай Великобритания щяла да понесе тежки икономически загуби, а жителите ще загубят доверие в демократичните принципи, предупреди тя. Въпреки това, в момента изглежда, че Мей няма да събере нужното мнозинство. Нито съпартийците и от консервативната партия застават плътно зад нея, нито коалиционните партньори от Северноирландската демократична юнионитска партия. Народни представители от двете партии смятат, че документът не дава така желаната свобода на Великобритания. Твърдо против е лейбористската партия на Джереми Корбин. В същото време от Брюксел съобщават, че Европейският съюз няма да води нови преговори за допълнителни условия. Британското правителство, както и повечето страни членки на Съюза, вече се подготвят за твърд Брекзит, т.е. без договор между Лондон и Брюксел. При последните проучвания на общественото мнение в Обединеното кралство, 54% от анкетираните се обявиха срещу излизането от Европейския съюз. А в случай, че Великобритания напусне Европейския съюз без договор, Ирландия ще поиска извънредна помощ от Брюксел, за да помогне на своите фермери. Това стана ясно от изявление на правителството в Дъблин. Исканата сума най-вероятно ще бъде в размер на няколко стотин милиона евро, посочват анализатори. Земеделското министерство на Ирландия вече изработва съответните сценарии за подкрепа на фермерите. По думите на министър Майкъл Крийт, при нерегулиран Брекзит Великобритания ще въведе вносни мита, които ще ускъпят импорта от Европейския съюз, в това число и от Ирландия, а това ще бъде фатално за селското стопанство в страната. В момента 37% от износа на аграрни продукти и половината от експортираното говеждо месо са насочени именно към Обединеното кралство. От Ирландския земеделски съюз настояват министър Крийт да представи детайли относно финансовата помощ, която ще поиска от Брюксел. Обещанието на министъра, че ще постави въпроса по време на Аграрния съвет през юли е неприемливо, смятат от фермерската организация. Те се опасяват, че при твърд Брекзит животновътството в Ирландия ще изпадне в колапс. В същото време фермерите в Шотландия, които са директно засегнати от Брекзит, са обезпокоени от евентуална липса на работна ръка. Досега повечето сезонни работници в Шотландия идваха от Централна и Източна Европа. Шотландското правителство е недоволно от намерението на Лондон да въведе 5-годишни работни визи за чужденци, които да се издават само ако местният работодател гарантира годишен доход от най-малко 33 500 евро за всеки чужденец.
Голям брой френски фермери са принудени да чакат по няколко години изплащането на субсидиите, които им се полагат. Правителството в Париж наскоро потвърди, че отново отлага подпомагането. Става дума за средствата, които стопаните трябва да получат като компенсация за предприетите от тях мерки за опазване на околната среда и климата. Другата засегната от забавянето група са биопроизводителите, става ясно от публикуван във френския държавен вестник декрет. Двете групи фермери все още чакат парите за 2016 и 2017 година. През есента на миналата година земеделското ведомство обеща да преведе средствата до 31 декември, но сега отлага датата със 7 месеца, т.е. за 31 юли 2019. Още през ноември министър Дидие Гийом съобщи, че съставеният от неговия предшественик Стефан Травер график няма да може да бъде спазен. Дали сега посочената дата ще бъде спазена, също не е ясно, признават от ведомството. Гледате централната емисия новини, остава да видите още. Експерти прогнозират добра конкурентна среда и развитие на пазарите без трусове. Потребителски организации искат марките на опасните храни да се оповестяват. Ценни съвети за отглеждането на орхидеи. Добра конкурентна среда и развитие на пазара без трусове. Прогнозата е на Държавната комисия по стоковите борси и тържища. Климатичните условия обаче остават основен фактор, който трудно може да се предвиди. И световните агенции прогнозират спокойна 2019 като пазарна ситуация. Добри са и очакванията за предлагането на основните хранителни продукти на пазара. Земеделска система е завод на открито. И зависимостта от климата винаги крие риск от състояние на неопределеност, т.е. да не знаеш какъв ще е крайният резултат от действие на системата. Естествено, човешкият разум е измислил и оранжерийно производство, и приемане на някакви мерки, и взимане на дадени застрахователни дейности с оглед това да може да се продоляват съответно такъв тип климатични изменения в резка посока нагоре-надолу. Като цяло, но винаги може да се крие някаква изненада, както никой не очакваше. 2018 година вървеше като една от, може би, ще бъде рекордно ефтина, с рекордни добиви на всичко. Следствие на едномесечния дъжд през юли, по семестни валежи, нещата се промениха резко и даже наблюдавахме едни от най-скъпите цени при плодовете и зеленчуците. Живеем в свят на отворените граници. Импортът и експортът са част от търговските отношения. Пакетът Макрон предвижда ограничения за българските превозвачи. В тази връзка на 10 януари браншът готви протест в Брюксел. Мерките може да се окажат рестриктивни за бизнеса в периферните страни на Съюза. Всичко, което внасяме, е свързано с транспорт, включително плодовете и зеленчуците се много се поддават на транспортните разходи. Нашия експорт се подава на транспортните разходи и всеко едно затруднение към транспортните фирми, към транспортния бизнес, примерно от гледна точка на експорта, съответно води до изземване на доходи от системата и до намаляване благосостоянието на хората, които се занимават с спорт. От Държавната комисия по стоковите борси и тържищата отчитат успешна 2018 година с завишен контрол на институциите и по-висока култура на потребителя. Марките на опасните храни задължително трябва да се оповестяват. В противен случай има риск за здравето на хората, категорични са от Асоциация Активни потребители. Въпросът става особено актуален в края на миналата година, когато агенцията по храните изтегли от търговската мрежа Спанак заради съмнение, че е примесен статул, припомниха от неправителствената организация. Всички си спомнят, че агенцията по храните обяви, че има опасен спанак, но не беше съобщено името на марката, нито видяхме снимка на продукта. И ние смятаме, че тази практика трябва да се промени и да се съобщават по възможно най-ясния начин имената на продуктите, защото в противен случай част от потребителите остават под голям риск. Представете си, ако вие сте си купили вече този продукт, преди той да бъде забранен, иззет от търговската мрежа, стои в хладилника и ви чака. И вие няма как да разберете дали вие сте си купили от същия продукт или от някой друг. Като не се съобщават имената,
на тези опасни продукти, тогава се създава малко паника или психоза у хората и те започват да изхвърлят всичко наред. Аргументът, че Агенцията по храните може да бъде съдена от търговеца, чийто продукт е обявен за опасен, не е състоятелен, смята Николов. Ако някой човек пострада утре, нима той не може да съди Агенцията по същия начин, че тя не го е уведомила. В Европа съществува практика на оповестяване на храни, които създават риска за потребителите, обясни Николов и даде пример с фипронила в яйцата. Първо, разследването беше изключително бързо. Откри се източника на съответната там замърсяване и зараза. И веднага бяха публикувани всички имена, партиди и така нататък. Изключително мащабна операция, която стигна включително и до България. Нали? И тук бяха намерени няколко партиди. И просто, когато става въпрос за безопасността на хората, нали, просто няма какво да се размишлява. Трябва да се действа по най-бързия и ясен начин. През последните години намалява броят на постъпилите сигнали в Асоциацията за нередности при храни. Това в никакъв случай не означава, че проблемите са по-малко, допълниха от активни потребители. От света, нов опит за сближаване на позициите относно търговията предприемат Съединените щати и Китай. Представители на двете страни се срещнаха в Пекин за поредния кръг преговори, които се следят с голям интерес от цял свят. Това са първите директни преговори между Пекин и Вашингтон, след като преди 5 седмици президентите на двете страни договориха 3-месечно примирие, през което да не налагат нови мита. От съобщение на Търговското министерство в китайската столица става ясно, че при настоящите разговори пробив не се очаква. Идеята е по-скоро да се изяснят изходните позиции и да се обсъди споразумение за примирие, постигнато от президентите на 1 декември в Буенос Айрес. Преговорите се следят с интерес в цял свят, тъй като продължаващата вече месеци търговска война между двете най-могъщи икономики води до несигурност на финансовите пазари. Във Вашингтон Доналд Тръмп се опита да успокои притесненията, засилени и от бюджетния спор в Американския конгрес. Преговорите в Китай вървят много добре. Смятам, че те искат да сключим сделка, каза президентът пред медии в Белия дом. Според Тръмп, Китай е притиснат към стената и страда от американските наказателни мита. Затова Пекин има по-голям интерес от успешен край на преговорите, докато за Съединените щати ситуацията в момента не е толкова драматична, тъй като хазната получава милиарди долари от допълнителните мита. В случай, че двете страни не постигнат споразумение до 1 март, Вашингтон смята да вдигне митата за китайски стоки на стойност 200 милиарда долара от сегашните 10 на 25%. Китай вече направи първи отстъпки, възобновявайки вноса на американска соя. Освен това, Пекин отмени наказателните мита за американски автомобили. Вносът на американска соя в Европейския съюз е нараснал със 112% през второто полугодие на 2018. Това съобщи Европейската комисия в навечерието на нови преговори между комисарят по търговските въпроси Сесилия Малмстрём и американския търговски министър. При срещата си през юли миналата година Жан-Клод Юнкер и американския президент Доналд Тръмп договориха да смекчат търканията по търговските въпроси между Европейския съюз и Съединените щати. Планирани са и преговори за ново търговско споразумение. Част от договореностите между Юнкер и Тръмп беше и обещанието Европейския съюз да внася повече соя. От тогава Съединените щати изместиха Бразилия като най-голям доставчик на протеиновата култура. Увеличението със 112% е за периода от юли до декември миналата година. За тези 6 месеца 3/4 от внесената в Европа соя е дошла от САЩ. Резултатите са благоприятни и за американските фермери, които са сред най-ревностните привърженици на Тръмп. От тяхна гледна точка цифрите показват, че 28% от изнесената соя е била насочена към Стария континент, който така се превръща в един от най-важните им пазари. Освен политически, има и чисто икономически причини за увеличения внос на американска соя. Заради търговската война между Вашингтон и Пекин, тя беше доста по-евтина от бразилската. Очаква се през новата година количествата да се запазят, след като Европейската комисия започна процедура за допускане на соя за производство на биогорива.
Продължаваме с ценни съвети за отглеждането на орхидеи. Ако отглеждате тропически видове, е добре да си осигурите субстрат от дървесна кора, препоръчват от ботаническата градина Камбан. Субстратът дава влага за доброто развитие на растенията и се предлага в цветарските магазини. Цветето изключително красиво изисква много грижи. Най-честите грешки при отглеждането са свързани с необходимото количество влага. Не ги поливат достатъчно, не ги пръскват, не им осигуряват тази въздушна влага, те страдат. И другото е през зимата да им се осигурява поне температура над 16 градуса в стаята, да не се оставят при екстремални условия да презимуват, защото ще умрат. За царица на орхидеите се смята катлеята. От нея тръгва интересът към растението още през 17-18 век. Много от видовете са изчезнали от естествените им местообитания. Посетителите на ботаническата градина в София могат да видят и ванилията, която също е вид орхидея. Тя се среща масово в плантации в Югоизточна Азия и цъфти трудно при оранжерийни условия. В момента в цъфтеж може да се видят венерините пантовки, това са азиатски видове орхидеи. Една част от тях са се запазили също като видове от колекцията на Царската ботаническа градина. Характерното за тези орхидеи, пантовки ги наричат, защото цвета им именно наподобява пантовка. В нашата природа също имаме един вид от венерините пантовки в Родопите, който е защитен. Характерното е, че голямото разнообразие от орхидеи в тропиците и субтропиците, но и в умерените ширини има видове от тях, но с много по-дребни цветчета и с друг период на цъфтеж, именно през лятото. Колекцията от орхидеи е втората по големина в ботаническата градина и наброява над 200 вида. Към момента в масов цъфтеж е максиларията. Светулката беше обявена за животно на 2019 година в Швейцария. С това природозащитната организация Pro Natura иска да обърне внимание на изчезването на насекомите и призовава за мерки срещу този феномен. В момента светулките не са застрашени от изчезване в Швейцария, но те и други насекоми са под заплаха от нарушените жизнени пространства, масовото използване на пестициди в селското стопанство и светлинното замърсяване, посочват от Pro Natura. 30 000 от познатите в страната 36 000 вида животни са насекоми. Намаляването на тяхното разнообразие би имало фатални последствия за природата и човека, предупреждават еколозите. През топли летни нощи светулките очароват със своя светлинен танц. Тогава те се намират в края на своя жизнен цикъл. Преди това всеки индивид е прекарал близо 2 години като ларва и се е хранил предимно с оклюви. Малките ларви издебват значително по-едрата си плячка и я убиват с отрова. Всяка ларва е в състояние да изяде един цял оклюв за ден-два. Чак през лятото на третата година ларвите правят пашкул, от който се излюпват светулките, каквито ги познаваме. Започва размножителният им период, през който женските излъчват светлина, с която привличат мъжките екземпляри. Този период продължава около 2 седмици, а след снасянето на яйцата възрастните умират. И на финала вижте отново акцентите в емисията. Овцевъди искат премахване на забраните заради чумата по дребните преживни в Странджа. Продължава пререгистрацията на земеделските стопани. Софийската стокова борса стартира онлайн платформа през февруари. Така се разделяме на днешния 8 януари. Късните новини са в 22:30. Приятна и спокойна вечер!